Труден се завръща след рекламите. Обръщаме тема на една, внимание на една по-скоро потребителска авиационна тема, но целта е да успокоим хората и да покажем какво всъщност се случва. През последните дни за втори път в Турция се получава аварийно кацане на самолет. Този път заради спукан колесник. Отново става въпрос за една конкретна марка самолети Боинг. Тодор Иванджиков, председател на Асоциацията на българската авиационна индустрия, ни на гости. Здравейте, питам ви веднага за какво става дума. Здравейте. Само виждаме ще... кадри в момента. Да, така само ще ви коригирам. Не е спукан колесника. Имаме два случая. Един с спука гума, другия с непуснат колесник. Първо да кажа, че в авиацията, както говорихме, е доста безопасна. Случват се такива неща, да. В момента това натрупване и фокусиране върху Боинг. Има така малко и политическа оценка, но най-вероятно... Тук сега превеждам за нашите зрители, че има сериозно противоборство между Airbus, европейската компания, и Боинг, американската, да. За тази политическа има борба, но в случая виждаме, че основните колесници са пуснати и се, след втори заход, където са го гледали от кулата, дали ще се пусне колесник, има начини, когато може да принудиш полека-лека да отключиш механично. Тук имаме една хидросистема, която явно не е дала добър сигнал. След това има електрическа помпа, моторчък, с което може да се отвори, но не е сработило. По принцип трябва, когато имаме проблем при натискане на електрическото, да се отвори една кука, с която да падне колесник. Не, става, случвало се. И тогава се прави, има два варианта. Или каца само без носов колесник, или каца въобще без колесници. Прибира и другите по корем. Тогава се подготвя пистата с пяна, така че не се запали. В този случай те си избрали без да подготвят пистата, директно да кацнат и да последния момент трябва да се пусне носовата част на самолета. Съжалявам го кажа, но доста рано е сложил носа на земята. Пилотите обучават ли за такъв тип аварии? Обучават се, разбира се, да. Има си такова трениране. Аз преди години имаше в Полша, когато кацнаха само без колесници въобще. Прекрасно, съвсем леко, без никакви нараняване на пътници. Така че не трябва да се преценяват от тези неща. Не е приятно. Както виждате, тук пилотите ги излизат през прозореца, което има ни emergency ropes, т.е. аварийни въжета, където, когато става на такъв случай, не се отворят предните парзалка. Специално за карго самолет има само пред такава парзалка. Те излизат тук, през... Доколкото виждам, става въпрос точно за такъв. Да, точно така. Товарен самолет на FedEx. Стандартно, самолета не е много стар, 10 годишен е. Такива проверки на колесници се правят само на големи прегледи. Тук, според мен, има някаква механичен проблем, който е вкаран по време на метанс. Да не се отвори колесника въобще или да се окаже с спукана гума на колесника, защото предполагам, че спуканата гума не може да я индикираш преди тя да докосне земята. Не може да я индикираш. Да, това е много бързо. Трябва да овладееш самолета, да го задържиш на пистата. Имало е случай, когато самолетът излиза от пистата, но пилот са доста добре обучени за такива неща. Тренират го. Бързо включват реверсите на двигатели самолета да спре по най-бързия начин. И горе-долу, като се спука гума, обикновено той идва вече на колесника, на което се държат двете гуми, двете колелета. И колкото по-бързо спре, толкова по-добре, за да може да няма по-големи демиджи на самолета. Иначе това не е чак нещо. Се оправи, се ремонтира, ще се оправи този самолет, така че не е толкова страшно. Завършваме с по-скоро големи въпроси. Проблеми има ли с Боинг наистина? Тук последните години се случи нещо, аз не знам наистина чисто политически ли е, но излязоха много проблеми постоянно с големите им машини. Аз мога да кажа, че може би не само в Боинг. Нека пак да не фокусираме само в Боинг. Аз определено казвам, че това са безопасни самолети. Или те страшно много. Преди някой ден се прибрах от Майами пак с Боинг. 747. Тук има едно наслагване от COVID ситуацията. Където се наруши целият процес на работа, на сертифициране на състава, на поддържане на състава, било пилотски, било инженерен, било в заводите, било в шоповете, където правят ремонтите. Този процес, макар че има изисквания и се опитваме да го спазваме максимално, за да бъде максимално безопасно, има пропуски покрай това, че върнахме състав, който беше излязъл и може би това става и там, че не могат да наваксат с обучение състава, персонала да върнат, да го обучат, това отнема време. 3 секунди обръщение към хората, които ни гледат. Опитваме се да направим така, че да не се чувстват пресени. Само да ви кажа, продължавайте да пътувате. Било по бизнес, било за туризъм, не се притеснявайте. Всеки самолет е
три пъти резервиран и всяко нещо пилоти са тренирали за такива ситуации, така че много малък шанс нещо да стане за вас. Така че продължавайте да живеете, забавлявате. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше Тодор Иванджиков, председател на Асоциацията на българската авиационна индустрия. Говорихме си за последните два инцидента с самолети, които кацат, така да се каже, по корем. Чухте, че това е нещо нормално. Пилотите са изключително добре обучени. Не е някаква извънредна ситуация, или по-скоро не е извънредна ситуация, за която трябва да се притесняваме. Всичко наред, продължавайте да летите по туризъм, по бизнес или по каквато и да било причина, опознавайте света. Сега продължаваме натам по същата тема, но с малко по-различни.